Здравейте! В днешното видео ми гостува Мариета от Marfation. Сигурна съм, че я знаете. С нея сме ви подготвили един таг Most likely to или кой е по-вероятно да. Отдолу в информацията ще намерите нейния канал, както и линк към клипчето с останалите въпроси. И сега преминаваме направо към тях. Браво! Така, кой е по-вероятно да забрави роден ден? Аз ще изчакам тук е много трудно. Ти ще говориш. Така е. Наистина? Да. Правила си? Да. Ами не съм го правила, понеже Фейсбук винаги ми напомня, но най-вероятно ако го нямаше в Фейсбук, ще да забравя рождените дни на по-голямата част от приятелите си, просто защото съм супер разсеяна и не знам коя дата е днес. Ами, мога да знам да речем, че ти имаш рожден ден на еди кой си юли, но не знам, че днеска е еди кой си юли. И просто ще го подмина. Аз спомня всички рождени на повечето приятели, които са имали примерно по-дълги приятелства. Дори да не се виждаме вече, все още си спомням за датата и примерно като видя, че е този ден, съм той има рожден ден, той има рожден ден. Добре, че има Фейсбук. Поне си признаваш. Еми, да, те си знаят хората. Кой е по-вероятно да се напие? Това е, защото ходиш само да сменя по събития, бе? Защото доста си пивам, така че ми е малко трудно да се напия. Така че... Да, ти повече носиш на алкохол, да, аз не съм така. Просто имам повече опит. Повече подносимост, така да го кажа. Ще се пие бавно, докато ти си населваш с това. Да. Да. Следващия въпрос е, кой е по-вероятно да си изхарчи всички пари за нещо тъпо? Много ми е гадно, но аз съм прекалено практичен човек. Ами, аз най-голямо количество пари си харча за храна. Така че ако храната е нещо тъпо, тогава съм виновна. Но... Judge me! Да, judge me. Но да се спреднаме, нямам нищо против. Не, аз прекалено много си планирам разходите. По принцип нямам... Повечето хора бих казал, че имам доста големи разходи, така е, но си ги планирам. Сега има някои неща, които са за сметка на... Да. Добре. Прекалено дълбока тема. Кой е по-вероятно да изпусне телефона си след като го е купил? Аз нямам второ мнение за това. It's me. Не, аз просто много често си изтървам телефона, освен това предишните телефоните си виждала, те са винаги в едно окаяно състояние, което цяло някакви е тракайл и така нататък. И накрая просто се спрях на Sony като марка, защото видях супер много видеа, където ги чупят с чукове и на тях нещо да им става някакви фашо живее при мен. Да. Аз като малка си чупех много телефоните, но това вече е втория телефон, който съм си купувала сама и си ги пазя супер много. Въобще, когато започнах сама да си купувам телефоните, тогава започнах да ги пазя. И съм си изтървала телефона може би 2 или 3 пъти, съвсем леко, но получавах мини инфаркт. Като цяло си пазя доста нещата и не само телефона, с всички вещи, си пазя много нещата, да. Така съм си, аз това зоня. Тази зония. Следващия въпрос е, кой е по-вероятно да зададе глупав въпрос? Аз задавам такива глупи въпроси понякога, че е нереално. По принцип аз не... Аз съм малко разсеяна и... Особено като хора в институции, хора винаги да питам по 10 пъти, защото просто назикната за това. Еми да, за такива неща да съм сигурна. Да. Ти не го правиш всеки ден, така че как да знаеш. Да, но ти не ми смешно, че той знае. Добре, да ще си променя отговора. Понастоя. Понеже толкова много настояваш, ще го променя на теб. Следващия въпрос е, кой е по-вероятно да се притеснява за дребни неща? Що? Аз съм по-дребнава! Ами да, аз се притеснявам за някакви неща, примерно като излезна от нас, може да си чудя за ключи вратата, спряти интересата, така, и нон-стоп, и даже така като си легнала и... Аз знаеш как съм?
Далеко изключи. Със сигурност съм. Да. Аз лягам си, лежа примерно половин час, не мога да заспа и ставам да проверя дали е заключена вратата. И сега може много да ми се смеете. Но напоследък почнах да правя видеа. Кратко видео на телефона, като излизам от нас, си снимам, че е заключена вратата и така през деня, като се пресеча, просто мога да си го гледам и да ме е по-спокойно. Да, но предпочитам така, понеже после цял ден се притеснявам и го мисля. Има някаква напрегнато след това дали е заключена или не е вратата. И след това сега си правя клипче, как заключвам вратата. Да, вече ми е по-спокойно поне. Кой е по-вероятно да бъде фен на Хари Потър? Аз съм го казала много пъти. Това е най-любимата детска книга ever. Супер много съм израснала с нея и съм преживяла историите. Имам и супер много приятели покрай Хари Потър манията. Да. И винаги съм супер щастлива, когато се запозная с нов човек и се окаже, че той е фен на Хари Потър. Имаме нещо много приятно, общо. Аз не съм. Да, съжалявам. Аз изтървах манията за Хари Потър и съм много голяма фенка на Властелина на пръстените или на Карибски пирати. Даже Карибски пирати ми е любимия филм, но просто Хари Потър не знам. Така, кой е по-вероятно да препише на изпит? Мисля, че всички сме го правили, колкото и лошо да е. Ама ти такава директно си признава, като писахме въпросите. Да, аз съм от хората, които Тя такава, Ама, това не означава, че вие трябва да го правите. Не гледайте как съм дори. Да. По-добре да си научите нещата. Аз имам много голяма съвест и понякога просто не мога да. Зависи от ситуацията. Зависи от ситуацията, да. Да, съгласна съм. Следващия въпрос е, кой е по-вероятно да отдели повече време за косата си? Също че гледах грижата за косата. Това си ти си слагаш това, онова, изправиш се шлаф, след това се изправиш с преса, някакво... Как ще искам че мога сама аз? Единственото, което правя аз... Може би заради кадриците, защото те отнемат повече грижа. О, да, смисъл, такъв че ползвам повече продукти за хидратация и за оформяне, но като цяло веднъж направя лия, аз я връзвам умишлено като спя вечер на опашка, защото така не се измашква. И като се събуда на следващата сутрин нямам коса да правя. Добре, аз сутринта дори не се реша да не разваля кадриците. Като се къпя, т.е. като изкъпвам, правя всичко наведнъж, което ти прави примерно по-малко. Ясно. Значи съм аз. Въпреки че имам доста по-малко коса. Да. Последният въпрос е, кой е по-вероятно да се облече по-бързо? Аз се приготвям много бързо. Стига да искам да се приготвям изключително бързо. Бързо решавам и какви ще са ми директи за място, където отивам да пътувам, примерно. Много съм бърза. В началото изглежда невъзможно, е някакво, да сега да си дрехите и бързам. Това ще. Аз съм много бавна и винаги си правя списъци и си записвам първо, второ, трето, десето. И сутрин не мога да взема решение, затова сега почнах да се мъча от вечерта, горе-долу да си визуализирам точно какво ще облека, за да не се мутая толкова много сутринта. Ти си от тези хора, които имат нужда да извадят целия гардероб, за да разберат какво ще носят през деня. Не, аз го обличам. Случва ми се сутрин да си облека нещо, да се облека горничетето, да сложа друго, после да сложа нещо друго надолу и разни такива неща. Особено ако знам, че трябва да бързам, имам някой на главата, който да ме чака или да ми дава зор, не мога да взема решение. И накрая винаги слагам някаква черна тезка и тръгвам. Ако видите момиче с черна тезка, това е Мария. Знаете, че има проблем с бърнето на дрехите. Аз не съм така. Аз съм тези хора, които се подготвят нещата предварително. Дали ще е ден, два, дори аз съм правила, примерно в гимназията, в събота и неделя за 5 дни образно какво мога да нося. Защото не мога да предвидя времето си. Да. И вършиш работа идеално. Аз съм искала винаги да си подреждам гардероба, а не да си по съчетания. Но не да се получава. Значи по съчетания. Примерно да си ги сложа на една закачалка, някой панталон с някоя блузка или нещо така, да е готова комбинация, но не. Сега нещата ми са подредени по цвят.
Аз си ги вадех и ги сгъбвах и си ги нареждах на едно място близо до гардероба. Толкова кют. Мисля, че това беше края на тази официална. Това беше всичко за този так. На нас лично ни беше много забавно. Надяваме се и на вас да ви е харесал. Ако е така, може да лайкнете видеото и да се абонирате за каналите. За добра информация ще оставим линка в видеото, което направихме в моя канал, което е началото на този так и поне другите въпроси. Да, даже може би тук някъде ще го оставя. Приемаме предложения за следващ так. Живот здраве. За видео, което снимаме отново в плейтите, защото това го измислихме спонтанно и беше много трудно. Но пък не е много стъпно. Да, със сигурност. Да. Това беше всичко за днес. Чао и до скоро! Чао!